Заради това, когато стартирахме дарителския номер, ние нямахме в плановете си за неговото развитие тези толкова интензивни, спешни кампании за лечение. Защото пак ще повторя, ето в тези два случая дарителите имат желание да помогнат и ще помогнат, но доколко можем да разчитаме това да се случва винаги. В Централна и Източна Европа няма нито една държава, в която да се набират средства за лечение по този начин. Било на деца, било на възрастни хора. В Чехия, където, както казах, дарителския номер е измислен и създаден, фондациите, които набират средства за болни деца, набират средства за това те да могат да прекарат времето си в болница, доколкото е възможно пълноценно, весело и творчески. Т.е. да има артисти, които да ги забавляват, художници, които да рисуват заедно с тях, актьори, които да четат приказки и така нататък, тъй като, разбира се, за едно дете времето прекарано в болница е изключително травмиращо. Но разликата между това да се събират пари за актьори, които да стоят в болницата, и за живота на децата, за мен е неприемливо голяма. Добре, вашия коментар, тук имаме един, някой да се каже, циничен отговор, след като бащата е събрал парите по дарителски път, тогава държавата в никакъв случай няма да му даде пари. Какво значи това? Какви са тези изказвания изобщо? За мен самия факт, че над 80% от кампаниите в дарителския номер са кампании за лечение на хора, които изобщо не би трябвало да стигат до търсене на дарителски средства, тъй като това са хора, които имат много по-тежки проблеми от това да убеждават дарителите и да търсят такъв тип подкрепа, е факт, че нещо в тази система не функционира. Едва ли ви казвам нещо революционно ново. Мисля, че ситуацията с здравната система в България е ясна малко или много на всички ни като потребители, но това е действително недопустим цинизъм от страна на държавните институции. Именно заради това за мен е много важен процесът, в който в момента родителите на децата се стремят да предизвикат конкретна ответна реакция не само от Център фонд за лечение на деца в чужбина, но и от министър Радослав Гайдарски като министър на здравеопазването, което да доведе до конкретни промени в функционирането на фонда, до спазване на процедурите, до спазване на срока, който е обявен като срок за отговор и така нататък. Искрено се надявам, че това е поне една борба, която ще доведе до добри резултати. Значи сега се надявам Министерството, след като има вече втора оферта, представена от моя страна, да ни предостави формуляр Е112, като също не знам дали този формуляр Е112 ще поеме всички разходи. Защото парите, които съм събрал до сега, са около 3000 лева. От трябва. А нас си трябват, значи израелската оферта е за 32 000 лева, немската е за 50 000 лева. Къде са 30 000 лева, къде са 32 000 лева. Значи, докато търсих начини, т.е. оферти в интернет, да намеря с какво да направим, т.е. кой да ни направи операциите, и като разбрахме колко струват, ние вече почнахме да се чудим кой ще ни помогне, защото държавата ни отказва, ни отхвърля. Не ни отказва, а ни отхвърля. Значи на нея не ни трябваме. След като ни трябва нас, защото тогава продължавам да плащам данъци и такси. Добре, ако в случая на Райна фонда реши все пак да откликне, да отговори на време, да се преведат пари за нейната операция, тогава сигурно ли, че ако междувременно сте набрали и пари по дарителски сметки, няма да се получи отказ от фонда? Какво се случи всъщност в тази ситуация? Тъй като Райна е на 20 години, тя не би могла да бъде финансирана от фонда, но ако вземем случая на Симона, дай Боже все още да има шанс оттам да бъдат преведени някакви пари. Практика на фонда за лечение за деца, изобщо на държавните институции, е проверката на дарителските сметки преди издаването на платежните нареждания. На практика това означава, че дарителската сметка на Симона в случая ще бъде прегледана и ще бъде отпусната разликата между необходимата и сума, която вече е в дарителската сметка.
което гарантира, че няма дублиране на пари, т.е. че дарителите и държавата не плащат за едно и също нещо. Именно това е, нали, така една от нашите мотиви да започнем да приемаме такива кандидатури за кампании за лечение, защото недублирането на парите е гарантирано. Пак казвам, надявам се все още да има възможност поне някаква част от тези средства, за които Ивайло се бори, да бъдат предоставени от фонда. Средствата, които останат от дарителския форум, се превеждат веднага за друго дете или за друг човек. Което също е механизъм, който ние можем да проследим и можем да гарантираме на дарителите. Значи искам само да добавя, че за миналата година от фонда за лечение за деца в чужбина са върнати в Министерството 700 хиляди лева, а на мен ми трябва само 15 хиляди евро за детето ми, за операцията, а не ми бяха отпуснати. Значи тези 700 хиляди лева ни бяха освоени от фонда. Освен, нали, моят случай има десетки случаи, които също не са били реализирани тези пари, но бяха върнати в Министерството. Защо трябва да бъдат върнати в Министерството, при положение, че чакат толкова много деца за тези пари, а пък ни се отпускат тези пари. Кой и защо ви казва, че вие пари от държавата няма да вземете? Значи лично председател на фонда лечение на деца в чужбина, господин Добрев, лично той в едно интервю каза, че парите за Симона няма да бъдат отпуснати, защото аз лично съм се намирал тези пари. И това е много недостойно от негова страна, но така беше неговите приказки и наистина до ден днешен нито една стотинка, нито отговор съм получил от фонда. Той самият лекар ли е? Запознат ли е с това колко е спешен случай на Симона? Значи той е много добре запознат, защото аз съм ходил много пъти при него, значи тези всички документи, които ги имам, заедно с протокол за лечение, заедно с протокол от болницата, която е Царица Йоана, при професор Бобев. Всички тези документи са при него, той е доктор и всичко е много добре запознат и знае, че той е спешен случай и не търпи отлагане, защото тумор е вече в такава степен, че всеки момент може да се получат разсейки. Да не се стига